Здравейте, аз съм Мартин Герков, ще ви представя най-новия FatBurner, който в момента е на български пазар. Този FatBurner няма и месец. Става въпрос за новия FatBurner, Grenade, термодетонатор. Естествено, първи ще го тества. Съставките на новия FatBurner са, значи той ще държа в една доза от две капсули, екстракт от зелен чай, 420 мг екстракт от портокалови кори, което е така познатият като синефрин. Синефринът е добавка, която имитира ефекта на забранения стимулант ефедрин, но фактически тук това е без неговите странични ефекти. Ефектът е наистина много силен при всеки FatBurner с синефрин. Другата съставка, която съдържа, това е кофеин, целият 225 мг. Съдържа екстракт от рюд пипер. Този екстракт повишава температурата на тялото ни и това способства за изгарянето на мазнините, още по-добро изгаряне на мазнини. И една нова съставка, която за първи път виждам в всички ползвани FatBurner до момента, това е фениланин 25 мг. Фениланина е витаминокиселина, която наистина има много силен ободряващ ефект. Ставате изключително концентрирани. По-скоро се определя като психостимулант. И другата съставка, това е така познатият ви екстракт от зелено кафе. Цели 10 мг. Ето какво представлява добавката. Така. Както виждате, това е една граната. Бойна граната. Оръжието в битката за война с мазнините. Ето, това са и самите осколки на гранатата, които се впиват в мазнините и ги разбиват тотално. Аз пия две капсули, нека бъдат три, все пак сме професионалисти. Хайде да ги направим четири и започвам своята битка с мазнините. Пия ги сега и започвам след 15 минути. Днес ще правя рамене, след което ще правя яко крос. Цели 12 км.